Здравейте на всички, аз съм БГ, днеска играме CS 1.6. Да, и малката булка се започва. Ла-ла-ла. Айде! И ти никога не ръка. Добре, почваме да... То си хак. То си хак. Доби за тебе всички са хакери. Ще саднеш в живота. Та-ра-на-на-на-на. О, мастър! Мале, не. На. Като бях на смолка, малко ми лагна, да ти кажа. Иначе върви 60 фокуса. Което... Не знам. О! Добре, аз нещо се обърквам малко. Малко с това малко се обърквам. Маля, колко е точен? Това още винаги съм много точен, какво ми говориш? Аз вземам ботското. Взимай. Ако знаеш какво говоря. Не. Но автоматичен знайка. Подското. Аз вече с този скайп казвам ви непознати, не добавям. Само вие сте ми познати. Така. Никакви непознати. Аз в Skype имам 100 сумачи човека, де не го познавам. Не, защото един ми знае IP-то на компа и може си играе с мен както си иска. Ама той не ще да се занимава сега с мен, знаеш ли що? Първо, съседа до нас ми помогна да го проследя от кой адрес е. Димек, защото съседа ми той е такъв компютърен инженер и той ми преинсталира компа няколко години нареде. Стария комп. И той се свърза с него по скайпа и без да му пише по скайп нищо, просто заплашително писмо му пусна. Написа му неговото IP и каза спри да тормозиш човека от скайп или си кой. Иначе ще те докладваме до службите на компютърните части, ще му вземат компютъра. И аз го знам, че от Варна, от кой си адрес и спря да ме тормози просто. Защото пуснали... Гати пича. Ма казвам ти пуснали жално писмо за такова. Кажи го Кажи го. Как беше бе? За такова... Предупреждение, не такова. Не предупреждение, ами да ти искат парите, за да ти оставят на мира. Да. Да те изнудват за пари. Това е. Да те изнудват за кинти. И имаш пълното право да те съдят и те. Пак той както не е пълнолетен, ще съдят техници за парична сума или до години затвор. Заради той. Да, ясно ми. То само седи и чакали и нищо не прави. Он я взе бомбата, т.е. някой взе бомбата. Това бил богито. И ме заплашва, че ще ме натика 1000 сметки в телефонния номер. Той ако знае коя сметка? Да. Сметка. Маркелон. Кой тапанар би се кръстил Маркелон? Може би, че не знам. Да, аз съм Мурков. Кой тапанар може да се кръсти Мурков? Аз разбира се. Морков. Ама се е кръстил Мурков. Звучи готино. Чай, че не знам къде се намирам. Абе, бе, пауър. Тих си. То си изплю бомбата. Изплюя точно така. Аз отивам на някъде. Не ми стреляй, момче. Къде ще ходиш? С боското съм, сега ще виж за какво става просто. Как не знаеш, бе? Хакер не... 100% беше там. Абе, не бях там, бе. Това беше някакъв друг. Тогава ще... Гледай, човек, и двамата са АФК и са някъде. Така ли? Къде заложи? Един е много близко. Warrior player. Но гледай малко. Мале, не, и двамата са АФК. Мале, не. В CT база ли? Близко до CT базата с един Warrior player. Той е на трамвайте. Така че някъде там. Аз сама. Махай се, и двамата може би ще измрат. Ох, този ли е пак бе, пробот. Той толкова много време му отне, че само да си напишеш минута.
нуб. Айде, честита ми Коледа, брат. Сега ще се плаща сам. Защото те са пълни ботове. Не знам къде да се намирам. Какво ме стреляш, бе? Такаш ли ми са? Айде, отдос! Атака! Хайде, Давай, давай, един въса трима. И в кой сервер сте? Банята ли сте? Бана сме, да. Не, отиваме да се скъпим. Айде, честито ви, сега ще ви Нема флашна. колко отивам да се изкъпим. Отиваме. О, the train, уха. Богомиле, злини! Взем то shit и си гона откъде. Вземи този шит, влизам ти му в този фреши, си убил бин бандит. Гледай, сега с Вземам усипета, какво шот. правя? Сега бия хетовете, бия хетовете. Не викай бе, брато, защото аз няма И сега нета ми беше спряла поради някаква незнайна причина. поради някаква не знам. Не. Това трябва да го изрежа. Добре, бе, къде са тия двамата? Виж Калифа. Айде. О, Чуфикс, thanks for save my life. You're my hero. Да, сега чух от другия отбор. Кеф ли са? My hero is fucker. Ти как сладна? Садър. Добре, мисля, това да ни е последния рунд ти да Върни се двойка, вика Тос. Върни се двойка. Кой флъшва собствения си тим? Може би ти. Маугли стайл. Оня пука, аз съм Маугли. Илия, аз съм Маугли. Той е балугли. Аз съм Маугли. И не знам угли. Чик-чик. Той Фокси обаче е аймхак, винаги е аймхак. Той Фокси. Фокси е ботхак. Да, Ботхак. може да се каже. Ти ли си Ф? Да. Това си игра с това. Съкратено от fuck you. Добре, аз мисля това да е последния рунд. Ти така помисли и миналия. И сега като ме убият, ще приключваме. Нека той бе 5 рунда. Правиш, бе! Направо му го набих, човек. Репорт. Мале. Мале, става точно. Прекъсна. Репорт. Той репорт въобще бе. Теспа, добре. Това ще е края на нашата... Ай, пак ли Джуфикс, бе? Пак Джуфикс последен. Тучи, ту-ту-ту-ту, швоф, Гледа, не мога да си изкажа заради вас. Добре, Аз това беше пиш- всичко от нас. Да, ясно, ай, чао. И лайквайте клиповете. Няма. И до скоро.